И уважаеми зрители, започва второто полувреме между приятелския матч. Намираме се на стадион на ОФК Ружинци. Приятелския матч. Вече видяхте първото полувреме, което завърши. Как завърши? Че коментатор е с деменция, малко и забравя. Как завърши първия матч? 5-4. 5-4 за представителя на футболен клуб Славия Никола Николов. И сега сме на второто полувреме. Виждаме Никола Николов се опитва да вкарва гол на Емил Богданов. Ще ви припомня отново нашите футболисти. На вашите екрани е Николай Стефанов, представител на футболен клуб Ружинци. Това е Сергей. Той е представител на футболен клуб Ружинци. Това е представител на ФК, как беше? Мартин. ФК на Хамбург. На представител на Хамбург. Господин Стефанов, вие на кой отбор сте представител? На резервите на Лудогорец. На резервите на Лудогорец. Добре, значи имаме много добри футболисти. Резервите на Лудогорец, Николай Николов от представителен клуб. Кой? Ти беше от септември, нали? Това е Виктор Викторов, представителя на футболен клуб Септември. На вашите екрани. Така че се събрали много добри футболисти. Много се играе, разбира се, един приятелски матч. Една загрявка. Нашите добри футболисти. На вратите са Милена Богданова и Емил Богданов, вратаря на другия отбор. Емил Богданов, Серго. Имаме контузия, уважаеми зрители. Богданова се контузи. Ръката е подута, но тя не се отказва. Тя продължава. Богданова. Нищо, че е подута ръката, тя продължава. Стефанов. Мартин. Още един гол. Получихме. 6-5 е резултата. Серго. Стефанов. Богданов спаси поредна топка. Браво на Богданов. Никола Николов. Мартин. Серго. И да покажем стадиона ОФК. ОФК Ружинци. Да покажем стадиона.
И изминаха първите 5 минути от второто по време. Резултата е 6-5. Гол. Пореден гол, 7-5. Никола Николов, Виктор Викторов. И пореден гол във вратата на Емил Богданов. 7-6. Резултата стана 7-6. Минаха 6 минути от второто полувреме на приятелския матч, уважаеми зрители. Емил Богданов, вратара. Никола Николов. Богданова спаси този път. Нищо, че е с контузена ръка. Богданова. Седем минути изминах от първото по време. На вашите екрани е Емил Богданов, вратаря на другия отбор. Николай Стефанов. Опа! Топката дойде при мен. Топката дойде при мен. Трябваше да я ударя, да я ритна по-точно. Богданов. Богданов. И резултата стана? 7-7. Резултата стана равен 7-7. В 7-та минута и 30 секунди. Изравнителният гол. Богданов. Николай Николов. Гол на Николай Николов! Представителя на футболен клуб Славия вкара поредния гол за техния отбор. 8-7 е резултата. Мама не ти ни звъни, обаче няма как да вдигна в момента, защото ще прекъсна предаването. Ще я вдигнем по-късно. И 9-та минута. Никола Николов с топката. Подава, на кой ще подаде или той сам ще центрира. Може би поредния гол. Да, поредния гол на Никола Николов. 8-7. Нали не бъркам, уважаеми? 8-7. 8-7 за отбора на Никола Николов. Николай Стефанов е на поредния гол. 8-8 е резултата. 8-8. И правиме смяна. Богданова излиза. Вратарката идва друг вратар. Има още 10 минути.
Не спирайте! И правиме смяна. На вратата отива Мартин. Да, на вратата смяна. Мартин отива. Милена Богданова отива на скамейката. Милена Богданова отива на резервната скамейка. Как сте, госпожа Богданова? Как сте, госпожа Богданова? Добре ли сте? Я да видим ръчичката ви. Я да видим Богданова. Еми, това е. Уважаеми зрители, това е. Богданова е контузена, но ще мине. Разбирате, че ще мине. Отивайте на резервната скамейка. И матча продължава. Направихме една смяна на вратарите. Така. Влезе ново попълнение. Не му знам името, но ще го разберем. Браво на вратара. Новото попълнение. Серго. Виме Богданов какво ще направи? Ще спасили тази топка. Богданов. Какво стана, Богданов? Имаше ли гол? Не видях. Стефанов. Серго. Серго. Виктор Викторов. Виктор Викторов. Виктор Викторов, давай. Николай Стефанов. – 11-9 е резултата. По някой път даже не успявам да снимам и головете, защото много бързо играят нашите играчи. Много бързо играят нашите играчи и аз не успявам да заснемам. Не съм професионалист все пак, но опитвам се, уважаеми зрители, да ви заснемам един приятелски матч, който е много добър за момента. Много добри отбори се създават. Гол! 10 на 11 е резултата. Имате още 7 минути. 7 минути има от второто по време. Ще видим дали ще има продължение на матча. Седем минути. Пак не можах да заснема. Съжалявам. Явно. Нещо много изпускам и аз вече. Бях по-концентрирана в първото полувреме. Явно вече умората си казва думата. Нищо, че аз не съм на игрището, обаче аз уморявам. Уважаеми зрители. Има още 5 минути от първото по време.
Второ по време, още 5 минути. Не, просто където. Още 4 минути. Гол! Поредния гол на вратата на Богданов. 4 минути от редовното второ полувреме. Колко време имаме? 4 минути от редовното второ полувреме. Ще видим колко ще бъде продължението. 4 минути имате. Стефанов, топката е, видим какво съм прави. Стефанов не може да вкара гол. Имате още 3 минути от редовното полувреме. Ще видим дали ще има продължение. Какво ще каже съдията? Съдия Богданова. Съдия Богданова. Богданов не може да вкара гол. Пропусна Богданов. Николов. Пропусна Николов. Николай Николов на вашите екрани. Серго. Новото попълнение. Така и така не му разбрах името, но няма значение, уважаеми зрители. Да видим Богданов ще спаси ли тази топка. 5-1. 5-1, защото те вече започнаха да си борят наново. Аз вече му изпуснах края общо взето, колко станаха головете. Още 1 минута от редовното време. 2 минути продължение. 2 минути продължение дава съдията. 45 секунди до изтичане на второто полувреме. Богданов, да видиме. Пропуск на Богданов. Давай, Вики. Стоп! Имате 2 минути допълнително. Давайте, 2 минути имате.
Давайте, още 2 минути, момчета. Последен напън. Съдията даде 2 минути продължение, защото имаше много спънки, много прекъсвания. Така че продължавайте да играете още 2 минути. 6-1, аз вече изпуснах головете, защото бяха вече 10, 11, 12. Сега започнахме ново броене. Ново броене започнахме и аз вече изпуснах головете, кой колко е вкара. Поредния гол. 6-2. 16 на 12 каза Виктор Викторов. Имате още няколко секунди, давайте. Нищо не е загубено. – 40 секунди, последни за приятелския матч. И последни 30 секунди. Богданов нарочно бави Богданов. Имате 45 секунди. Последни секунди да видим какво ще стане. И край! Приключи! Приятелския матч приключи между Ружинци, Лудогорец и Септември и Славия. Браво! Браво, уважаеми зрители, бяхте! Забравих си мисълта, извинявам се. Започваме трето полувреме. Няма да има трето полувреме. Ще има. Аз трето полувреме няма да снимам. Уважаеми зрители, това беше всичко от мен. Бяхте... Забравям си мисълта, обаче какво да кажа? Искам да кажа, че гледахте този приятелски матч. Чао от мен, ще се видим пак. До чуване.